За втори път ученическия парламент на Неврокопската професионална гимназия в Гоце Делчев поощрява талантливи деца и възрастни да се изявят в конкурса «Градът търси талант». Преди няколко години, когато се проведе за първи път, шоуто предизвика голям интерес. Сега организаторите обещават нещо по-грандиозно. Имаме вече доста записани участници, като очакваме да дойдат и други на самия ден на събитието. Този кастинг ще се проведе тази събота, 9 декември от 10 часа в киносалона на НПГ Димитър Талев. Ако имате талант, ако можете да пеете, танцувате, внушавате увереност със способностите си, рецитирате или да покажете нещо, което е уникално и неповторимо, организаторите ви очакват. Нямаме ограничения относно формата на изпълненията и за сега имаме много разнообразни участници с битбокс, песни, танци, скетчове и като цяло сме обхванали много така обширна територия от таланти. Колко човека сте в организацията? Около 20. Това е целият екип на ученическия парламент, но обаче наскоро получихме и запитвания дали могат да се включат към нашия екип други хора. Съвместно с община Гоце Делчев, Неврокопска професионална гимназия организира и забавен концерт с конкурсен характер в края на месец януари, с много изненади и с голяма награда за победителя. Наградата за финала на Града търси талант 2 е от стойност 1000 лева и е само една голяма награда. И сега се обръщам към всички, които имат желание да участват. Заповядайте, ние не сме страшни и ви гарантирам, че ще бъдете доволни от участието си и най-вероятно може да спечелите и голямата награда. На 9 декември киносалонът на училището ще се превърне в арена на всякакви таланти. Всички желаещи да покажат какво могат са добре дошли.